Ами парите ще хвали тя. Задържаш, смисъл, като да половина задържаш. Банкерка има, да. Те банкерите ли взимат много парите? Направо долу. По принцип, директно долу казвам, също пак става, няма проблем. Определено искаш, не? Ми един фотоапарат няма ли? Толкова ми дай там няма. Микрофон, къде? А микрофон се ли? Е там до чиника. Синята турба, да. Аз една четка бях донесла такава, тя за душ. Нещо за художник пак става. Искаш ли? Сладкалка, не знам дали ще татко я сладка. Какво пак ще бъде? Да са камерите, Към нещата. Марки, Викито пак ме нападна. Няма я. кое търсиш? Една четка бях взела за душ такова едно дълго и викам тя за художник нещо. То микрофона е за артистично. Точно, не се притеснявайте. Нещо, добре адвокат, нещо не сякаш. Няма това. Тя, каквото е да започне, винаги ще побеждава. Така че, дали ще бъде адвокат, дали ще бъде... Вили сте мали предметите? И аз не ми предметите. Аз съм спас човек как да застана. Чакай, скай. Да го служи долу. Целувка да е, целувка. Ама... Това ще станеш? Вики, айди, мама. Целувка да е. Айди. Браво! Тръгвай. Не викай ми да не го таковаш, да не го ангажираш. Давай след питката. След питката ще Тя ще хвали. като към Виж там кой е. Айди, мама, да повторим. Айди, мама. Айди. Добре. Я виж, мама, там какво има, аз си вземи нещо. Звисна там Тя тук да са. Добре, като да я махне. Казва, че не трябва да е главна. Тя главна ли е? Не, доста колички изяди. Така, защото... Ами нейната професия няма това. Тя ще пътува извънземни. Айди, мама. Това са елементарни. Ширини. Виж, какво има там, виж. Какво има? Айди, иди си избери нещо. Червеното. Пиленце, иди си избери нещо. Червеното. Донеси на мама. Дай на баба, дай нещо. Ами не карай, че ще вземи всичко. Дай на баба това там. Дай, иди го вземи. Иди го вземи. Айди, мама. Може би трябваше да ги сложите на земята в кръг. Значи, по-скоро, татко, слага се така и някой от вас да бъде за да иде към тебе, нали? Мартико, че са горе там. Ама тя пък си ходи стабилно, когато е едно Айди, ела при мама. Леко. Ама тя беше плането от тебе. Те са вземи пъртката до тебе, разбираш? Айди. Вземи си нещо, моля ти се. Стани човек! Кажи, моята професия няма, нали дядо? Моята професия. Тя е последен опит. Не. Как си не цяла вечер е умре? Айде, вземи нещо, де. Има някакъв сериал 8 часа да ви стане? Няма. Има. Вики, Виж там Вики, ела. Иди дай на баба долу. Ела, айде, да, айде, дядо, айде, хвани сега, хвани, айде. Значи, ако... Колко голяма шапора? Така, каква ще стане? Тук, дядо, тук. Служи там питката някъде да може да... Явно ще стане пекарка. Ама докосва, те да вземе. Трябва да вземе и да тръгне с него. Тате, донеси ми нещо оттам. Тате, Викинце. Дай донеси ми нещо оттам. Донеси ми нещо. Дай. Вики, виж тук. Виж какво хубаво има, виж какво хубаво Аз толкова пръсна вложа твоето образование. Избери си какво да станеш. Ама се иска и това е. Айди, Вилинце. Айди. Шоши, айди. Да.
Не са достатъчно шарени ли? Да бе, ама трябва да прешамираш топчето, като съм го изгубил. Айде всички да са Ами да, най-добре. Гладна няма да останеш. Браво, дядо, браво. Ти кажи, аз съм кулинарка. Не, мама, вземи нещо оттам, де. Мамо. Пипката не може да я дигне му си. Айде, види, мама. Вземи нещо. Явно, че няма да отида работи. Добре, махни питката да видим какво ще взема. Каква хубава питка да правила мама. Тя може да бъде хотелиерка, бе, защото... Айде. Това смисли нещо тук. Ей, въшка! Три, две, Айде. едно... Не. Дай! Давай! Го! Вики, ела при мамо. Ела тук при мамо. Айде. Тук. Айде. Виж какво има на земята. Какво ще вземеш? Айде, вземи един предмет, моля те се. Вземи каквото искаш. Мама няма търпение да пораснеш. Не, аз да. Много я взема. Не взема. Казах ли, че червеното ще е най-интересно? Кое? Чето го взем. Червеното това е за политик, за дипломат да пътува. Речника. Дипломат? Да, учена ще стане. И понеже е червен. Браво. Голям зал. Браво, детето! Това се иска, това сега да е хубаво. Не почне да се опитва и да чете вече. Да чете, да учи английски като мама и тати. Доволна ли си, мама? Ще стане учен професор. Професорка ще стане. Трябва да стане. В аквариума може да отиде да работи. Да, виж ли трябва. Браво, дядо, браво. Браво! Как се среща с Вен Зимгрен, виж ли?